Искам да видя колко пари ми дава. Като гледам, мама ми дава по-малко. Да изкараме къла. Ти видя, обърнах се и пак се обърнах. Да, ми 8. На тебе твоето колко ти дава? А? Тебе твоето колко ти дава? Не знам, аз съм с розови. Това да, пак си ми дава бая. Ти събираш. Ти почти събереш 1000, аз почти събера. Ти почти събереш 3000, аз почти събера 1000. На мен моето дава по 9. На мен някой път повече ми дава, да ти кажа. Защото си е с по-голямо дърво. И аз бях дал малко, за да ми даде 9. Вау, какво голямо отсечено дърво видях. Ако това не е твоето, аз направо отивам да го вземам това дърво. Да, не е твоето. Так и това съм при него. А? Так и това съм при него, то някак да, да не е моето. Ти иначе ще да ме вриш, ако беше моето. Чакай. Да. Гати видеото дърво, човек. Той дърво, което щупих, не са пробра. Пък това е само една част. Не са побра в целия багажник. Сега го правя на 2. Всъщност ще го оставя, че като гледам тези дървета, почва да се видно бялата. Не искам да се измъчвам. Аре, Няма да ме бутнеш, че... чакай тук да се... Ау! Ще ви дам някакви неща тук. Аз в принцип може и това да се взема. След като взема ремаркето. Кой е това? Ела ли знаеш? Чакай. Продам дървото. Ще гледам малко. Какъв е този тук? Села.
е това тук голямото. Кое е това? Да. Това ги режи. Да. Просто изколкше и бързо. А пък аз сега, после ще взема това. Що ти? Да питам. Той е като вместо да там, където има хора да ме пречат, не може ли да си ги продавам в хома? Да, ама те са си малки такива. Нали не са големи такива като тези? Вай сега коя е моята кола? Мисля, че и това. Ясно. Дай да покажа холмовете ми. Моето голяма е класика. Тук е колата, диванче, лампичка, чакай да изключа. Има си козечи. Туалет бъде. И той за дърва. Ма ти нали знаеш, че това не ги прави точно такива дървата? Ела в моя рез да видиш какво ги прави. Ще чакам. Ще взема едно тънко, например това. Ще дойдеш ли? Чакай да си таком дървото, защото се щупи друго. Що трябва да страда на ваксам. За тия 1100 лева. Той претърпя тежък инцидент. Както да е, арела, ти пак ще ги събереш. Майка виждам. Това мисля, че си. Чакай ще го сложа в преса и или какво да е. Идвам търся. Къде си е? Близо до холма си ли? Аз даже не съм до холма. Това му е... Да, вот, нали ти казах? What the fuck, аз съм да поднимал. До някъде. И това е неговия. Има диван за двама, дали аз искам да дойда на гости. Пак аз взех за един, защото не съм сети. Мора, пак съм заобиколен. Супер заобикалям. Продаваш дърво. Не, той се качи при тебе. Махнете се от дървото. Ще да го помогна малко. Сега като да пресрещам салата. Лъмната се изде. Газя! Аре, бре! Это и сильно. Ох, дървца. Зелена малко. Който е това. Хвана! Ари, какво трябваш да видя?